Здравейте хора, аз съм Атотевенски 1 и сега ще играем Minecraft Skyblock. И приятелят ми тук държи някакъв меч, не знам защо. И тук решихме да направим база. И сега почнах клипа, защото не исках да напуснете. Да, добре, ще я да говоря, сега съм някакъв малки. Да, добре. Бегам! Бегам! Няма да може нещо да го хване. О, водата още ли стои тук? Не, аз сложих едно ново. Окей. Не, не си, виждам се. Това се хвана. Аз ще едно блок, за да мога да не изкачвам. Ето като една бърза. Имаш предвид, ей тук, за да можеш да стъпиш по-добре ли? Стъпи вече. Окей. Чакай да сложа аз ще горе да събера малко айрен. Малко там. Кори? Но гледам колко се разбихме. За един, за няма, за два тъпи. Имаме камъни. Ей, Лори? Да. Да знаеш, че аз ще купая още. Айрен клюката от тебе? Да. Ти ми я даде. Ти ми я даде, не помниш ли? Току-що, когато бяхме в стаята. Стаята? Не е стаята, че мантовата цирка. Еми ти ми я даде току-що, когато бяхме в стаята. Чакай да сложа нещата си тук, за да умра. Че пак. Ето е мантовата. Искам аз да умирам. За теб. Не за един. Чакай ме да я аз да дойда. Чакай ме. Първо започнахме да слагаме ей тук вода. След това направихме земя ей тук. От тук започна, след това разбрахме. Водата ще е по-яко. Райба. Уху! 2, 3. Уху! Мъртъв съм! Колко обичам да умирам! Аз вече съм в слаба. Аз също. Това се чувстваше тук слаба. Ето което е така. Чакай да си взема нещата. Ей, дай ми една ръчинката. Абе, няма ли да купая? Аз ще купая. Добре. Ето. Така. Трябват ми камъни. Това е пораснало. Кое? Дървото ли? О, супер. Ти го риба. Заед съм в момента и не мога да го взимам. Това дърво. Колко камък ти трябва? Еми, колкото за една база. Баста. Ай, да. Ще събера един и ще го дам. Ще изхъбя. Но тази вода не съм я слагала аз. Аз е точно. Лори, да. За кеф. Я я сложил. Не, по-яко умирането да ми бъде. Защото умирането е по-яко. Вече не е нужно да се чудим как да създаваме сервер на Skyblock. Да. Просто е така, така че не е умираме. Виждам те. Не съм умрела. Аз съм фен на Skyblock. Да можех да те ударя сега, в този момент. Ей, имаш ли камък за мен? Дай ми мека. Окей. Само един камък ли имаш? Събирай повече. Ще те почакам да събереш един стак. Нали ти така каза? Не е важно колко голям е базата.
Аз ще направя двоен генератор. Ще сложа по средата лавата и отстрани ще сложа вода. Няма да стане. Ще се получи. Правилно ли си? Опитвал съм го. Да. Значи, тук и там се... И как ще стане? Не е двоен. Ето тук. Двойният е ето така. Ето тук и двамата... Не, отляво и отдясно ще сложа вода и една дупка тук. И тук. И там. Да, кажи им, че ще го местим. Генератора, да. Да. Ще го местим генератора. Долу. Да, в базата ни. Сложи долу. Проблем ли е малко ти да се събереш? Окей, чакай. Започвам. На секундата получих 11. Аз ти ги дадох. Благодаря. Казвам се, че нямаме... Какво нямаме? Нямаме, знаеш, Дърво. кол. Чакай да видя факлите, да ги сложа за вечерта. Бях направил факли. Искам да открутя малко. Базата ли или къщата? Навън. Всъщност къщата. Готово си. Е, така ми харесва. Трябва да ни вземем лофти и тук е така единственото. Така с двойния генератор ще можем едновременно да играем. О, супер метал! Яко, дай ми метала, моля. Окей. Ти Да като дойде в при теб. базата ли си там? В базата трябва да на печка, вързен. За какво? Да. Аз не там да ми е по-лесно. Имам 20 камък. Продължавам. Ще направя и стени. Уоу! Ще падна! Спасих се с водата. Казах ти тази задание е нужно. Да, прав си. Ако умрем изведнъж, веднага тичаме тук и имаме достатъчно време да го направим. Здрасти! Здрасти. Яко е, сякаш си в магически свят. Той е почти така, като се има предвид порталите. Здрасти. Искаш ли да те фросна? Всъщност не мога. Колкото си искаш, да. Колко дълго ще правим? Не знам. Но се качихме. Така. Ще направя стени, както казах. Аз събирам още там. Така и така. Така и така. Така. После ми дай, че пак ми свърши. Имаме ли достатъчно за още една кирка? Не, нямаме. Това ще ни бъде единствено. Само не се избори, само да не се избориш.
Yes! Супер! Имаме си още един диамант. Отивам да го оставим често за... Искаш ли айрон кирката? Не, аз дай диамант, аз само ще оставя. Всъщност, дай ми айрон кръста. Окей. Ето. Уху! Бум! Има поставя, нали, А? крафт. Представи си, Какво? ако има само на линия, ти иска да играеш с Майнкрафт, а ние играем с това. Или ще играеш с нас на Skyblock също. Почвам просто ни. Или ще продължа малко. Окей. А кой ще прави стените? Брат, гледай. А? Гледай. Всичко, дори диамант елемент, цезъл. Ти казах, имаш достатъчно време да отидеш. Уау! Аз те виждам във въздуха. А, сега не. Чакай ме, те не да ме. Уау! Джеронимо! Уху! Сега ще имам 1 час. Супер! Лори, Още имаш 1 час. Лори, колко време има до клипа? 16. А? Това е време. Оф, имам предвид колко време е минало. 16 минути. 16. Мгм. Оф, откакто съм започнал клипът. Мгм. Не е възможно. Но добре. Чакай само да се кача. Епе. Ухе. По-добре да отида в ИС. Но после. Гости. Къщата на дървото. Не съм дърво. Но беше. Ти го направи върху дърво и го разруши дървото. Мгм. Имаме си още дърво, супер. Като говорим за дърво, дайте съвсем тея. А? Трябва да слагаме повече дърв, защото нямаме места да слагаме. Защо ни трябва повече дърт? Защото нямаме къде да слагаме дърветата. Окей, аз ще покупая. Добре, Трябва ми чакай. направя една. Чакай. Ей, тук ще сложа един дърт. Я ми дай едно дърво. Едно дръвче. Не пораснало. Дай. Ето ти едно дръвче. Благодаря. Хубаво, че черното дърво най-много ми трябва. Защо? Най-много се използва. А кога ще да правиш бисквитки? Нямаме пшеница. О, да. Говорим за храна, аз съм гладен. Аз също. Само Да. с 2,5. Уоу. Айде да отпечем дърветата и да... Аз да си дърветата и скача. Ти къде изчезна? О. Уау! Всичко се стана за честа. Какво трябва да направим свои материали?
аз ще скоча отново от базата. Айде да скачаме. Ти пък кога скочи? Отдавна. Джеронимо! Добре, че има вода. Бях на път да падна. Аз не те виждам във водата. Като аз вече умрях. Умрял си? Да. Да, бе. Не, бе. Вече съм в къщата. И съм напълни бутика. Отдавна съм. Не си даже излизал от там. Излязох от къщата. О, Аз отдавна скучих. да, бе. Тогава защо не те видях? Аз отидох най-надолу и не видях никой. Защото аз вече бях умрял и не бях по водата, веднага скочих. Аз не гледам към водата и сякаш летя. Айде, къде е, умрял ли? Не. То, Еми защото не искам да умирам. ма не си ли на бутчета? О, чакай, отдавна трябваше да спра клипа.